По отношение на изявленията, които бяха направени преди малко от БСП, мога да кажа едно. Аз винаги съм казвала и мога още веднъж да го кажа, умея и мога да нося отговорност за своите действия, за своята работа. Компетентните органи са тези, които могат и трябва да разследват, ако има сигнали за, или съмнения за нарушения. Мисля, че това е един опит да бъда дискредитирана както аз, така и постигнатото от правителствата, двете правителства на Борисов 1 и 2 в реализацията на големите инфраструктурни обекти. Мисля, че можем да се гордеем с постигнатото, с това, че България има изградени над 400 км нови магистрали и пътища, така че всичко друго, мисля, че е един опит просто за омаскаряване и дискредитация. Мисля, че това, разбира се, ще бъде обект на разисквания. Аз пак казвам, считам, че компетентните органи са тези, които са органите, които ако имат такива сигнали, трябва и могат да разследват. Аз мога да нося отговорност, така че нямам притеснения за направеното от нас. Благодаря ви за вниманието.